чакам. Двадесети януари. Айде, Пепе! Айде. О, риба! Риба! Опа! My first big bite! Real Wobbler, the natural way of fishing. Здравейте хора, как сте? Здравейте от мен. Благодарим ви за участието в томболата. Много от вас се записаха за участие. Имаме може би около 300 човека. Преди да пристъпим към теглянето на печелившите, искаме да ви дадем един съвет за замятането. Много от вас са начинаещи, знаем, и много е важно как замятате и как пада воблера във водата. Това ще ви го покажа, ще ви обясня по време на видеото. Приятно гледане. Ето сега ще ви покажа как замятам наблизко на Марицата. Много хубава тактика и много риба ми е дала, особено това лято. Пък и не само това лято. Това воблер е плаващ. И мятането е примерно първото, което е, точно виж къде е врабата. Точно където са края на клонките, там е отдолу е много дълбоко. Ще цопна точно там воблера. Цопкам го и го оставям 3-4 секунди да стои. И после почвам да го придърпвам. Ако е по-далече хищника в този район, при цопването, така ще има време да иде при него и да го захапи. И после при изкарването правя така и виждам воблера как е така прави наляво, надясно. Преди да го изкарам. Пак по същия начин. Пак хвърлям абсолютно на точното място. Трябва да хвърлите поне 20-30 пъти на едно и също място да пада воблера. И пак. Спирате го. 3-4 секунди. 3, 1, 2, 3, 4. И до брега пак. Защото може да дойде щука или сом да го закапи. И пак. И това го правите 30-40 пъти на едно и също място да плесне воблера. Оставяте го да изплува и пак. А ако е бавно потъваш, като плюхне, пак задържате да потъва и почвате лека по лека да го придърпате към вас. И това нещо се повтаря 20-30 пъти на едно и също място. Като хвърлите 5-6 пъти и направите точно това, което ви казах преди малко, един-два пъти може да направите ето така. Хвърляте го, пада на същото място пак. И почвате много бързо да въртите. Спирате на средата на навиването и пак. За да провокирате рибата да атакува. И повярвайте ми, ще имате много суп по този начин. Още откакто съм с воблери 90-те години, хващам много риба по този начин. И на видеята може да забележите как почти не замятам така. Трябва да е много далече мястото, ако има някакъв ръб, тогава замятам силно, тук пък и не мога. И тук дълбоко, тихо, много тихо, течението върви по-навътре. И като, нали, в тази част на дупката, като хвърляте 20-30 пъти, после обръщате назад. По същия начин, пак като падне по течението, течението почва да го бута към брега. И пак, лека по лека придърпвате, навивате, пак изчаквате. Точно в тихото. Ако има какъвто и да било хищник, да стигне воблера. И много леко потрепване на воблера. До самия бряг, защото не знаете рибата откъде ще скочи. Не може да бъдем сигурни. Точно къде ще се случи удара. И пак. Търсите такива места. Върба, 10-20 метра, друга върба. В този кръг, ако се задържате на това място често, сука ще имате, няма как.
Днеска ако няма, утре ако няма, другия ден ще мине пасаж риби хищни и ще ударите нещо. Сега, да им кажем как да постигнат най-доброто замятане, защото аз когато започвах, на мен това ми беше изключително трудно. Значи искам да покажеш много добре с влакното как го спираш. Цецо правим вече и аз. Едно спиране точно преди да цопне воблера. Да, затова ще покажа първо лошо замятане. Добре. Да, точно Чувства така. звука. Точно така, да. Това е отвърт. И пъди рибата въобще Пак много ще го покажа трудно. лошото замятане. Това И път даже това. беше по-добре. Пак друг е звук. Да. Доброто замятане се получава единствено при дъгата, която прави отскока на воблера при замятане, да намалиш леко, да хванеш влакното, да обереш и воблера точно в този момент, когато почва да пропада, да го спреш и да направи хубав плёк. И това ето така. Вървам, хващам. Чухте звука, колко е по-различно. Да. И това трябва да е най-вече целта ви. Да е Целта пак. да хвърляш така. Като плёкни, то ако се обърне сега някаква червоноперка или карайтак, някаква друга риба, ще направи същия звук, както падна воблера. Да. Няма да има никаква разлика. Когато рибата излезне и проиграе, хищника стои отдолу. Той точно това чака. Тази забуда на рибката. И атакува. Така и при далечно замятане. Заметвате, хвърляте, обирате въжето и като цопне, звукът да е перфектен. Да имитира абсолютно обръщането на някоя рибка на повърхността. Да. И също така е въпрос на малко практика, нали? Да, трябва да се Да практикува. се постигне това плокане. За съжаление виждам много рибари фърлят така. Ето така. Оп. Това си беше... Това беше от мен. Да. Искам друго да покажа. Искам да покажа много лошо замятане, което не е много добре. Хвърляне, пада и тогава затваря скобата. А също така, ако е по-тежък воблера, падането, цопването ще е още по-ужасно. Да, още по-ужасно. Значи винаги воблера трябва да имитира не само формата му рибка, а и движението му, цопването му. И това Точно трябва да го така. докарате вие, рибарите. Какъвто и воблер да направи перфектен, леко ликотен вътре с кухина и така. Хвърляш ли го грешно, Да. забрави. Гледай сега. Да. Няма. Това не трябва да се получава. Ето пак ще ви демонстрирам. Обърнете внимание на това, което ви казвам. Да, разбира се. Ето сега как ще хвърля. Важно. Като хвана. Какъв звук. Да, съвсем различен е Какво се звука ми, да. И когато падне и сте хвърляли нагоре по течението, не набирате веднага, ама леко го оставате да го носи течението и го придърпате. Защото като падне, рибата отдолу става любопитна кой е паднал във водата. И тръгва нагоре. И пак бавно, с търпение се вади воблера. Защото не се знае точно къде може да го атакува рибата. Пак ще хвърля зад върбата и пак продължавам. 20-30 пъти пак зад върбата. Оставам, вижте там. Оставам, значи, така ще направим. Така ще направим от тук. Добре. Дали сега. Стоп. И с повод горе почвам да набирам. Така може и щука, както има на едно видео, дето ми взе воблера, пък и други щуки хванах точно по този начин. Хвърлям. Топва. И лека по лека. Пак.
Значи това е перфектното замятане. Няма друго замятане. Хвърляш, хващаш леко, накрая вече, когато почне да пада воблера, хващаш въжето, цопва, тогава затваряш макрата. Това е перфектно. Друго няма. Не Така е, да. съществува. Това е. Приманката трябва да се изхвърля, да се забавя накрая. Той има един момент, сами ще го разберете, и да цопне. Да, за времето ще почнете по-добре да не го да усещате този момент. Да. Направи. Да, Камъни, забивка. Камъни е така водата, същата работа. Да няма забивки. И сега нека изтеглим печелившите. Първо ще изтеглим наградите на River Fishing. Ти ли ще ги теглиш? Да, ще ги тегля. Чакай да я разбъркам. Ето ви тук, сега съм ги смачкал. Ето вижте колко са много лищчетата. Така. Първата награда е 9-нишковото влакно от баракуда, заедно с титаниев повод и повод от кевлар, знаете вече от предния път, предполагаме. И така. Хайде. Айде, бръкните хвани. Едно. Айде, те пък много се хващат наведнъж. Айде да видим кой е Видим късметлията. кой ще е късметлията. Окан Орханов. Окан е пожелал фаеркет, но Обаче ще получи влакно и хубави поводи за риболов. Също ще му свършат много добра работа, със сигурност. Да, Така, при мен е добре. джоба. Сега, следващата награда е влакното 4-нишково от Скорпион. Заедно с титаниев повод и отново повод от кевлар. Айде. Ако искаш този път се да изтеглиш. Аз ще изтегля. Ай да видим. Валю Иванов. Валю Той също- Иванов и той иска Огнена фаеркета. котка, да. Но Обаче получава- Валю и че ще се с хубава награда. Влакното е страхотно, поводите също. Така че ще си Третия. добре оборудван. Третия печеливш. Така, третия печеливш, да. Давайте. Така, това е Йордан Стефанов. Той се е пожелал тумбаче мишка. Но Обаче се тръгва получава- с ето това влакно, корда Да, и Флуорокарбон. същите поводи. Флуорокарбон, да, да. на Мистрал и същите поводи. Сега тумбачето. Да, тумбачето сега. Добре, сега тумбачето. Хайде да видим. Ако пише тумбачето, искам, много ще е интересно. Не. Каквото и да е. Това е Калоян Стойчев. Да. Ето, Калоян се тръгва с тумбаче мишка. Калоян, това ще е твоята награда. Хубави риби да ловиш с нея. Честито. Честито! Така, сега за джърка, нали така? Сега за джърка, да. За сребристия джърк, ретро силвър. Давайте този път. Отвори го ти. Така. Това е Филип Магалчев. Той се е пожелал фаеркет, но Но ще ще получи джърк. Джърк. Честито, Филип, със здраве да го ползваш и много риби да хващаш с него. Сега за фаеркета, да видим. Сега за фаеркета беше най-желанината награда от Ще всички. изтегля аз. Изтегличи, хайде. Я да видим кой ще е щастливица. Печелившия. Това е Ивелин Дановски. И Който си е иска- пожелал точно фаеркет. Честито, Ивелин. Желанието му се изпълни. Точно така. Наслука ти желаем с новия воблер. И ще се свържем с вас, за да си получите наградите. Благодарим на River Fishing още веднъж за любезното съдействие и за тези страхотни награди. За другите участници ще има пак томбола, така че не са Да, предани. точно така. Или на 6 или на 7 хиляди абоната. Следвайте ни и ще видите кога ще е точно. Така, опа, това е при тебе. Да. Между другото започва да вали тук. Някои от вас си пожелаха дъждове. Много е хубаво да вали. Да, аз съм И един да от се тях. напълнят реките и язовирите с вода. Би било страхотно и да хващаме още повече риба. И следващото видео ще е за добър улов от река Марица. Много от вас ни попитаха, ще има ли отново риболов от река Марица и добри улови. Има за цяла зима. Има, за цяла зима, да. Постарали сме се, малко материал. отсъствахме малко през лятото, обаче сега ще се върнем с редовни публикации. Да.
Ако техниката на замятане ви е била полезна, ако съвета ви е бил полезен, споделете го с ваши приятели риболовци. На слука, хващайте големи риби и ще се видим следващия път. Чао, чао! Чао!